Здравейте, аз съм Шарох Хекс и добре дошли в последното видео за 2018 година. Реших днес да не снимам на игра, а просто да направя едно кратко видео, с което ще си кажем чао на тази година. Естествено, искам да добавя и някои неща, които се случиха през тази 2018. Благодарение на вас и моите усилия, каналът ми се разви адски много. Следващото много голямо нещо, което направих или по-скоро направихме, беше фен срещата за 3 години пакта. Имаше адски много хора от цяла България и дори хора, които бяха дошли от чужбина. И това цялото нещо ме кара да се радвам и да продължавам да правя това, което правя, защото виждам, че има резултат и си заслужава. Следващото нещо, което беше може би така най-важно през тази 2018, е моето завършване. И това, че завърших, в момента ме улеснява адски много, тъй като ми отпаднаха толкова много ангажименти и в момента мога да се фокусирам изцяло върху това, което правя. Имаше още едно нещо, което лично много се надявах да се случи заедно с завършването и точно така и стана. Става дума за проблема с лицето ми, защото не знам колко от вас са гледали старите клипове, но тогава наистина имах доста сериозен проблем. Това нещо много ме потискаше да се показвам пред камера и поради тази причина спрях и влоговете, но в момента, както виждате, всичко е наред и съм доста по-спокоен. Друго интересно нещо е, че тази година успях да присъствам на няколко рождени дни на фенове, които си прекарах невероятно. Това може би повечето биха го отказали, защото навлизат твърде много в личния им живот. Също така по този начин показах колко много държа на своите хора, които ме гледат. И след всичко това, което се случи през тази 2018 година, написахме втората си книга на пакта, която се казва Тайните на пакта. В нея разкрихме неща, които досега не сме казвали. И лично аз това, което написах, беше разрастването на канала ми, а именно откъде се почна, с какво се почна, какво промених по пътя си и докъде стигнах сега. Естествено, пътя, през който преминах, беше адски дълъг и труден, защото снимам повече от 5 години. В началото имах някакви знания за компютъра, но нямах никаква идея как се обработва и други такива неща. Но с много труд и усилия успях сам да се науча. Така че лично мой съвет през тази 2019, ако до сега някой ви е помагал, искайте помощ тогава, когато вече сте сигурни, че не може да се справите сам. Защото най-лесният вариант е да поискате помощ, но ще дойде период, в който няма да има кой да ви помага и ще трябва да се оправяте сами. Това е всичко, което исках да ви кажа. Също така искам да ви пожелая весело изкарване до вечера и много успехи на всички през новата 2019. Това е от мен за тази година. Бай-бай и до следващия път!